Здравейте, my friends! Аз съм Тошка Сребра. И днес сме в тази барлога, където я направихме преди. Да видите какво съм направил. Тук два стики писана. Ето това. Заседнах. Ето два стики писана. Да, хора, не са заклещопети така. И от другата страна е същото. Пих наоколо. Ето това и тук има два стики и два стики писана. Много такова. Сега стока ти лягам, ама още няма да се лага. Ако се оригвам, извинявайте, пих наоколо. Аз го обушавам колата, не знам други. Ето така. След не може да се затвори, но рибскин аз така правя. Така, хора. В днешния епизод ще отидем в един сервер. Да, ще спра клипа, докато отидем в якия сервер. Ще изчакате малко, докато идем. Хора, съжалявам, якия сервер е бил в един предишен клип. И аз предишен клип в предишен телефон в мама телефона, който сега тя играе. Да. Тя играе на нея. Гледайте как се прави якия сервер, хора. Пускате на оцеляване и веднага пускате на нормал. Идвате тук, виждате тези двете. За тези. До това. Идвате тук, виж, пише плоскост. Плоскост. Сега ще видите един много як сервер. Велика съм флайер! Затова му викам як сервер. Аз преди тук бях се направил един замък, един затвор, риб замък, риб Майнкрафт. Чакай. Плача, защото замъка ми не е тук. Нещо вече не е тук. Гащите отдолу, където не съм си гнил от 2 седмици. Вижте, мириш.